На 30 и 31 май се проведе втори кръг от рали писта Водица. Организатори на мероприятието бяха Аксаково Моторспорт. Преди около месец ентусиастите от спортен клуб Аксаково Моторспорт решиха да организират свое мероприятие. На база вече изградения свой опит след редица участия в състезания из цялата страна, те направиха подобрения на писта в село Водица, намираща се на няколко километра от град Варна. През дебютния кръг, който проведоха, успяха да съберат 25 състезателни коли, а рали-пилотът Тодор Славов уважи събитието и направи няколко демонстративни обиколки. Днес втори кръг от мероприятието е факт, а участниците вече са 32-ма. Това състезание тук на пистата във Водица провеждате за втори път. Какви са впечатленията и разкажи малко повече за самия регламент на надпреварата? За втори път се провежда състезанието. Доста хора го харесаха като тип рали, понеже писта е стара, с наши средства си я поправихме тук-там, доколкото можем, с съдействието на автошкола Ради Маринов и синове, голяма помощ от тяхна страна. И регламентът е на принципа на тайм-атака, само че на 2 манша. Най-добрата обиколка се гледа от всеки манш и накрая се събира общо време и се изчислява кой е победител. В колко класа са разпределени участниците? Класовете са стрит са до 1600 кубика S1, S2 са над 1600 до 2000 и S3 са вече над 2000 кубика. По същия начин са и модифицирани. М1 до 1600 кубика, М2 над 1600 до 2000 и над 2000 М3. А как точно карат? Състезанието от 2 дни ли се състои? Съботният ден е ден за тренировки. Не е задължително всеки, който си прецени, може да дойде да се тренира. От 12 часа до 5 часа беше съботният ден тренировката. Днеска имаха възможност останалите от 8 до към 10:30 да тренират, които не са карали. И вече в 11 часа дадахме старта на днешното състезание. Класовете, в които са разпределени пилотите, са стрит и модифицирани, като съответно всеки от двата е разделен на други 3 подкласа, според кубатурата на автомобилите. В неделния ден участниците карат 2 манша. Дължината на първия бе повече отколкото на втория, но при двата варианта участниците се забавляваха и раздаваха цялата газ. Какви автомобили вземат участие тук в тази надпревара? Всякакви автомобили, както и обикновени, които се движат по националната пътна мрежа, така и модифицирани, които не е задължително да се движат по пътищата. Теб те познаваме от състезанията по тайм-атак, които се провеждат из страната. Тук има ли други състезатели като теб, които се включват в подобни надпревари? Да, имаме. Имаме тук. Основно са от Провадия, от Аксаково имаме хора, които са включвали на тайм-атак, основно в Калояно да карат. Повечето са, които са карали тук из Варна из картинг писта. Имаме даже участници от рали шампионата. Вчера Боян Стоянов участва, но имаше проблем с двигателя и днеска не се състезава. Другия, който беше тук вчера и се надяваме да се появи, е Тодор Славов. Кара нашото Клио, доволен остана. Ето и подреждането в отделните класове. В клас С1 третото място остана за Ивайло Петков. Николай Козаров се класира на 2-ра позиция, а първенец в класа бе Стоян Димитров. Първи в клас С1, това очаквано ли беше от теб? Да, защото предния път бях втори и очаквах да съм този път първи. А ти да разберем, че си се включил в първи кръг от състезанието, проведено тук? Да, първи кръг бях втори. В клас С2 третото място остана за Яни Шинев. Николай Ковачев зае 2-ра позиция, а първенец е Исмаил Феми. В клас С3 Исмаил Феми застана на 3-то място. Стелян Емилов зае 2-ра позиция, а първото място бе за Данаил Желязков. Стигнах за сега най-доброто време, което е много добре и съм изненадан от времето си, което постигнах. Това е много добро време за мен и за самия клас. А ти включвал ли си се друг път в подобна надпревара? Друг път в подобна надпревара се включих на предния кръг на това състезание и това ми е за втори път се включвам. На втория кръг, това ми е абсолютно, съм аматьор от всякъде. Това ми за втори път карам на писта и съм доволен от себе си, от постигнати резултати и времена, които дадах. При модифицираните автомобили в клас М1 Бойко Стойчев остана на 3-та позиция. Ивайло Тодоров зае 2-то място, а първото място бе за Виктор Боев.
Станислав Стойнов се класира на трето място в клас М3. Калин Пейков зае втора позиция, а Вилияна Дякова зае първото място. В клас М3 третото място остана за Милен Георгиев. Емил Саралиев зае втора позиция, а Вилияна Дякова зае първото призово място. Времето, което е записано, на какво се дължи? То е изключително добро спрямо останалите твои конкурентни в класа. Подготовката, която изцяло от мъжа ми. Много труд, много любов, много готина кола. И аз си я карам така, внимателно. Какво те свързва теб с автомобилния спорт, с високите скорости? По наследство. Майка ми и баща ми са карали преди 90-та на рали. А ти по време на първи кръг от състезанието тук на тази писта включи ли се? Включихме се в неделя. Събота слагахме филтър, защото на този прах нямаше как да излезем без филтър. До 12 часа вечерта монтирахме и сутринта дойдохме и карахме. Подробен репортаж от втори кръг от състезанието, което се проведе тук на пистата в село Водица. Очаквайте много